работилниците Unimax. Аз съм Томаш Красенски и заедно ще изпробваме нова техника. Остри инструменти са предпоставка за чиста, бърза, по-малко натоварваща и по-безопасна работа в работилницата. Дори най-качественият тръп понякога се затъпява, по-малко качествения по-бързо, качествения по-късно. Повечето острията могат успешно да се заточат, това важи и за трионовите дискове, докато при простите инструменти е достатъчно примитивно ръчно заточване. При дискове с голям брой зъби и с високи изисквания за прецизност е необходим някакъв уред за перфектно заточване, като например заточвачка за трионови дискове. Поддръжката и обслужването на машини и инструменти не са сред любимите ми дейности, но работата с добре функциониращи машини и с качествени и остри инструменти ме удовлетворява много повече, отколкото мъките с пренебрегната техника. И също така от времето на времето трябва да отделим малко внимание на това. Ефтините циркулярни дискове с малки карбидни пластини дори не си струва да се заточват, защото цената на услугата е по-висока от цената на нов диск. Освен, че тези дискове не задържат режещия ръб дълго време остър, работата с тях е шумна и бавна, защото тяхната изработка съответства на цената. Те вибрират и имат по-високо триене. Вярвам, че почти всеки понякога е поддал на изкушението на изгодна оферта и в работилницата си има такъв диск. Със собствена машина за заточване на циркулярни дискове можете да заточите и такива дискове, но чието заточване по поръчка не би било рентабилно за по-сериозна работа. Обаче определено си струва да се инвестира в дискове. По-качествените материали за обработка имат много предимства. В сравнение с ефтините дискове, работата с тях е по-добра във всяко отношение. Освен това, пластините от синтеровани карбиди са значително по-големи, така че издържат на многократно заточване. Когато разполагате със собствена заточваща машина, ешковото не е нужно да се колебаете да купувате дискове с голям брой зъби, за чието заточване иначе бихте платили стотици крони. Но стига толкова теория. Нека изпробваме самата заточваща машина както на ефтин диск, така и на марков диск с качествени остриета. Заточващата машина се доставя разглобена на две части. Първо, трябва да прикрепите основата за закрепване на диска към основната конструкция. Здравото свързване се осигурява от два винта. Масивната чугунена основа на заточващата машина оборудвайте с приложените гумени крачета и завийте ръчката за придвижване на леглото. Правилната позиция на шлифовъчния диск е с плоската страна към мотора, следователно конусовидната страна е насочена от него. Ако заточващата машина, както при мен, дойде с диска монтиран наобратно, няма нищо по-лесно от това да разхлабите затягащата гайка с помощта на два ключа, а да обърнете диска и отново да затегнете гайката. След това остава само да прикрепите триона и да настроите заточващата машина. Освен диаметъра на диска, трябва да регулирате и ъглите на заточване, за да изострите правилно ъгъла на челото и гърба. Освен това трябва да се настрои стоперът, така че всички зъби да бъдат заточени еднакво. Накрая заточете първия зъб, който можете да маркирате с перманентен маркер, и ако сте доволни от резултата, продължете с заточването на останалите зъби. При заточването отнемайте само необходимата част от зъба. При голямо отнемане на материал се лишавате ненужно от по-голям брой възможни заточвания. И важи правилото: по-добре по-често и по-малко, отколкото по-рядко и повече. Заточване на челата на зъбите. Челните повърхности се заточват с плоската страна на шлифовъчния диск. Първо разхлабете затягащия винт, настройте оста на шлифовъчния диск в хоризонтално положение, и затегнете винта. Разхлабете другите затягащи винтове. И изберете подходяща центрираща втулка, която да завиете. С колелцето настройте подходящото разстояние. Постепенно настройте разстоянието на главата и ъглите на водача и шейната последния начин. Пътят на шейната трябва да бъде успореден на равнината на диска. Шейната е изтеглена до край и повърхността на челото на режещата пластина напълно съвпада с равнината на диска. При това е осигурено достатъчно разстояние от тялото на режещия диск. Настройте ъгъла на челото на зъба, който може да бъде, например, 15 градуса положителен или точка 5 градуса отрицателен. Затегнете всички винтове. Закрепете диска в подаващата шейна така, че да може да се върти ръчно с умерено съпротивление. Проверете свободното движение и позицията на стопа, шейната и твърдостта на останалите елементи. Изтеглете диска и включете мотора. Завъртете режещия диск така, че шлифовъчният диск да сочи към празнината между зъбите и придвижете шейната до стопа. Леко притиснете челната повърхност на зъба към диска и отнемете необходимия минимум материал. Изкарайте шейната и проверете заточването.
Щом сте доволни от резултата, настройте стопа на челото на друг зъб. Първия заточен зъб маркирайте подходящо. Завъртете диска към следващия зъб и така продължете с остренето. Заточване на гърбовете на зъбите. Заточването на гърбовете извършвайте след заточването на челата. Повърхностите на гърбовете се заточват с конусовидната повърхност на шлифовъчния диск. Повърхностите могат да имат различен наклон или подредба. Съществуват прави, редуващи се или, например, трапецовидни шо. И обикновено се редуват през един зъб. Всяка група от такива повърхности трябва да се настрои и заточва по-отделно. Разхлабете винта и настройте ъгъла на шлифовъчния диск. Докато настройването на ъгъла на челото е точно, при гърба е по-скоро емпирично и трябва да се поиграете, както с въртенето на цялото легло, така и с затягащите шейни. Следващата стъпка е подобна на предишната, като пътят на шейните се настройва, успоредно с повърхността на конусовидната част на диска. Полученият ъгъл на скалата можете да си запишете, за да ускорите настройването при следващото заточване на същия диск. Тъй като остана накланяне на шлифовъчния диск не е в осевата равнина на триона, трябва след накланянето му отново да настроите тяхната взаимна позиция от съответно разстояние. Като се има предвид, че абразивът на шлифовъчния диск е диамант, той се справя и с висококачествени твърди метали, т.е. синтерован карбид. Освен дисковете за рязане на дърво, можете успешно да заточите и дискове за рязане на стомана. Подгответе се обаче, че това ще отнеме повече време, защото обикновено имат голям брой зъби и също така различни профили, така че имат повече повърхности за шлифоване. Острият диск по-лесно прониква в материала, така че не е нужно да го натискате толкова силно в разреза. Следователно се намалява физическото натоварване и също така рискът от подхлъзване на ръката. Така че работата с остри инструменти е дори по-безопасна. В заключение, искам да отбележа, че всяко заточване с участие на ръчен труд зависи от опита и уменията на оператора. Затова не се отчаивайте, ако от първия път не се получи според очакванията ви. С малко търпение и с относително проста заточваща машина ще постигнете чудесно остри дискове за триони.